Галя, вие имахте сериозни здравословни проблеми с костите. Да, с ръцете. Ръцете? Да. Какво усещахте преди да дойдете тук? Ами, значи аз имах чувството, че постоянно ги пълнят с топла вода ръцете при покой. Да. И ставах по цяла вечер през половин час да ги топя в студена вода, защото нямаше никакво успокоение. Такива болки? Да. И не можех, значи сутрин като хвана чаша или нещо, не го усещах като предмет, просто нали, по виждането. Да. Обаче лъжица, вилица, изобщо не може да задържа в ръцете си някакви малки предмети. Ходили сте на лекари? Ами, ходила съм. И на ядромагнитин имам правене, на неврохирургия съм ходила, в София ходих. В София сте ходили? В София ходих. В частната клиника. Резултат? Не, казвайте кое е. Резултата беше операция. Операция на двете ръце. Водиха го притискане на мускул и оттам няма удосяване на длани. На ръцете? Да. Така. По 1500 на ръка искаха операция, просто престоя. Да. Добре. Дойдохте при мен. Да. Прегледах ви. И резултатът е идеален. Какво става? Минаха ми болките за 2-3 дена след, айде да кажем, 5 дена след като започнах да се мажеш. Първият път ми дадахте някакъв спирт, който нанасях по ремените и по гръбначния стълб и таблетки, които бяха ни капсули. Точно така. След 4-5 дена започнах да се чувствам в ръцете и спряха болките. Така. Цената не е такава, нали? Тук. За цена изобщо не се говори, защото аз тогава им дадах също за жлъчката, нерви, аз менструацията имах проблеми. Всичко оправили са? Всичко, нервите си остават не е нещо, което може да се излекува по принцип. Но специално ръцете, където ми беше проблема. И изчезва. За което много ви благодаря. Аз на вас трябва благодаря, защото трябва да има такива. Аз благодаря за отзива, защото това е важно за мен. Защото ще лекуваме и други хора. Трябва да повярвам. Така е, защото не кажем, аз тогава такова ходене по мъките беше при мен. Аз 2 дена в Търговище връщат ме. Айде в София за не знам с какви изследвания. И то на частно. От Търговище до София все пак ще не е малко разстояние. Да, разбира се. Отиване, връщане, преглед. Айде пак обратно от Търговище. Колко време загубихте така? Ами някъде около месец обикалях. София, Варна, Търговище. Да. Всеката прехвърля насам натам, до военна болница бях ходила също, след като Софияни се каза той операция на двете ръце. Те казаха, хайде още един опит. София военна болница. Значи може и с билки. Да. По-успешно. По-успешно, отколкото някаква операция. Да.